Добър ден, уважаеми дами и господа. На 27 март, понеделник, часът е 17.30. Гледате на живо от студиото на телевизия Черноморе, Европейска Варна. Аз съм Тетяна Кисьова. Неизбежно е различните предавания, посветени на различни тематични области от общественият живот в днешния ден, да не минат под общия знаменател на изборите, тъй като техните резултати естествено се отразяват на работата на различните области в общественият живот. Така и ние ще се заемем в това предаване, водени от информационният поток и от важността резултатите да бъдат оповестени, те преди един час вече на 100% Централната комисия избирателна обяви крайните резултати. Най-малко би било неестествено да не се включим в този информационен поток. Ще чуете и председателят на районната избирателна комисия Велин Жеков, 100% обработени протоколи, как точно стоят нещата. Коментар на петият в листата от ГЕРБ Стоян Пасев и председателят на градският съвет на БСП и общински съветник Борислав Гоцанов. Да се надяваме, че тази седмица ще започне работата на местният парламент, на комисиите към него, тъй като няма съмнение, че преписките, които са натрупани за общественият живот във Варна, не са никак малко. Централната избирателна комисия оповести, че протоколите на секционните комисии в страната са обработени на 100%, така окончателните резултати от изборите са: ГЕРБ 32,65%, БСП 27,20%, Обединени патриоти 9,07%, ДПС 8,99% и Воля 4,15%. По неофициална информация, ГЕРБ ще имат 95-ма депутати, БСП 80, Обединени патриоти 27, БСП 80, Обединени патриоти 27, ДПС 26 и Воля 12. Изборният ден в цялата страна е протекал спокойно, отчитат от МВР. На телефонните линии в Министерството са подадени общо 83 сигнала за нарушения, 21 от сигналите имат отношение към дейността на Вътрешното министерство. ГЕРБ печели изборите във Варненска област с преднина от малко над 8% пред БСП, показват окончателните резултати от районната избирателна комисия. За ГЕРБ са гласували 69 438 души или 33,01%. БСП получава 24,96%, като бюлетините за социалистите са 52 516 гласа. Трето място е за формацията на Веселин Марешки Воля с 11,76% и 24 737 гласа. Обединени патриоти получават подкрепа от 9,15% или 19 249 гласа. За ДПС са гласували 6,21% или това са 13 060 гласа. За Да България 2,66% или това са 5596 гласа. За Нова република 2,49% или това са 5237 гласа. Съобщавам и гласовете, тъй като в политиката, математиката понякога има изключително значение, най-малко заради 4%-ната бариера. Реформаторски блок Глас народен има 1,93% или 4060 гласа. Възраждане 1,67% или 3503 гласа. АБВ движение 21, 1,51% или това са 3186 гласа. Интересна е сумата на всички, които са гласували с цифрата, с подадените гласове. Не подкрепям никого. Ясно заявена апатичност, с активност да отидеш до урната. Това са 4800 души. Броя на действителните бюлетини е 210 382, а от тях 205 549 за партии и коалиции, съобщи председателят на районната избирателна комисия Велин Жеков.
Интересни са стойностите при преференциите. Тях ще ви ги кажа след малко. Предлагам ви сега да видим атмосфера от последната пресконференция за тези избори на районната избирателна комисия с данните от страна на господин Вилин Жеков и заместник областният управител Иван Иванов. Пред мен е на 100% изпълнена извадка от обработените протоколи на всички секционни избирателни комисии в трети многомандателен избирателен район Варна. Общ брой гласували действителни гласове 210 382. От тях брой действителни гласове по партии, 200 за партии, коалиции, 205 549. Което означава, че приблизителната квота за независимите кандидати, ако имаше такива гласове събрани, ще да бъде около 13 700 гласа. Всички партии ли искате да казвам като резултати? Добре. По номерата в листата тогава. Първо е Дром. Има 0,07%, 145 гласа. Движение за радикална промяна Българската пролет 0,23%, 474 гласа. Политическа партия Движение напред България 0,19%, 398 гласа. Нова република ДСБ Съюз за Пловдив 2,49 или 5237. Коалиция на недоволните, Евролевица, Социал-демократическа партия, Християн-социален съюз, 326 гласа, 0,15%. Воля, 11,76%, 24737 гласа. Коалиция АБВ, движение 21, 1,51 или 3186 гласа. ДПС, 6,21%, 13060 гласа. БСП за България 24,96%. 9,6. Да, 9,6, което е 52516 гласа. ГЕРБ 33,01% или 69438 гласа. Патриотите, да кажем. Обединение ДОСТ първо, 1712 гласа, 0,81%. ПП Възраждане, 1,67% или 3503 гласа. Движение Да България, 2,66% или 5596%. Обединени патриоти 9,15%, 19249 гласа. Коалиция реформаторите. Реформаторите 1,93, 4060 гласа. 1,93. Двамата независими кандидата Красимир Жейнов 0,18 или 374 гласа. Русица Йорданова 0,14 или 295 гласа. Не само да е въпроси, може ли да се този гласове, колко са не процентите? За кого? 4060. 4060. Не подкрепям никого, 4800 гласа. Най-много събрали преференции, сигурно ще ви бъде интересно. Да, да. Изключвам този, който е на първо място. При Воля е номер 6, 2191 преференции. При коалиция АБВ движение 21 няма ясно изразен така фаворит. ДПС третия има събрани 891 преференции. Няма на мистина. БСП за България, втория има 1906, третия има 2246. Казвам тези, които са най-много.
Шестия има 1686. Десетия има 3394. 22-я? 22-я има 4394 преференции. При ГЕРБ третия има 1160, четвъртия 2300, петия 1600, деветия 2600, 11 номер има 4100. Всъщност квотата е съобразно гласувалите. 7% от броя гласували за съответната листа. Така, при патриотите няма ясно изразен. При реформаторите номер 2 в листата има 519 преференции. Това са най-много. Малко по-късно ще имате информацията в табличен вид. Предполагам, че Бела ще ви я изпрати. Всичко, което имаме. Благодаря за съвместната работа тези дни. А недействителните гласове, показвайте? Недействителните? 9745. Не е висок процент. А като процент, не гласувам за никого. Тие 7800 гласа, колко е горе-долу? 4800. 4800, де я сега. От 220. Не ви разбрах въпроса. Какво? Като процент, не гласувам за никого. Казахте, 10% са 20 000. Тоест, това е някъде около една четвърт от тях или около 2% и половина. А всъщност тези преференции сега и още не се знае кои... как се конфигурират имената вече след преференции. Да изчакаме... Някой ще ги откажа, да? Да, на решението на ЦИК. Да. Защото ЦИК определя мандатите. И пренареждане. Към момента... Да. От името на областна администрация Варна, първо благодаря за всеотдайната работа на районната избирателна комисия и за отличното взаимодействие, комуникация с нас. Считам, че резултата пролича. Изборния ден и предаването на изборните книжа и протоколи приключи на време, без инциденти. Колегите вече подготвят окончателния протокол на РИК, за да бъде предоставен на Централната избирателна комисия и под полицейски ескорт. След може би 2 часа вече ще потеглят за София за предаването му в Централната избирателна комисия. Едно истинско, голямо, човешко благодаря искам да кажа на членовете на секционната избирателна комисия. На всички членове на секционни избирателни комисии, които през последните 48 часа положиха наистина неимоверен труд и усилия и проявиха страхотно търпение. Истинско благодаря им казваме от екипа на областна администрация Варна. Защото наистина избори се правят по този начин. С търпение, усилие и честен труд. Не можем да не споменем помощта, която ни беше оказана от колегите от областна дирекция на МВР. Направи впечатление наситеността от униформени служители, които следяха непрекъснато за реда и нямахме, слава на Господ, нито един инцидент. Колегите от информационно обслужване също за коректното отразяване на изборните книжа. Считам, че всички съвместно с вас трябва да благодарим и на ръководството на Двореца на културата и спорта за предоставените ни условия съвместно с вас и секционните комисии РИК да работя спокойно, за да се стигне до днес. И на всички колеги от различните общински администрации едно благодаря, защото те също положиха усилия на територията на отделните общини да бъдат проведени едни, считам, нормални избори. И най-накрая благодаря и на вас за адекватното и точно отразяване на изборния процес. Ако имате въпроси,
Заповядайте. И последно да спомена Военно-морска болница Варна за амбициозния, адекватния и професионалния екип, който ни предостави да се грижи за здравето на колегите от секционните избирателни комисии. Наистина не бяха много случаите, но се наложи да се намесват и благодарение на тяхната компетентна намеса те останали. Имаше 4-5 случая имаше на намеса, гликемични кризи от диабетици, проблеми с кръвното налягане, преумора, напрежение. Нормално е, след медикаментозна намеса на колегите с медикаменти, положението беше овладяно. Същите хора успяха да влязат в РИК и да си предадат изборните книжа. Относно преференциите и броят гласове, които излязаха по-късно, ще ви ги кажа сега. Разбрахте, мандатите се определят от Централната избирателна комисия. Преференции при партия ГЕРБ 4100 има Даниела Панайотова, която беше под номер 11 в листата. Павел Христов има 1160 преференции, Красен Кралев, който беше четвърти, 2300. 1600 преференции има Стоян Пасев, който беше пети, а деветият Руслан Тошев, 2600 преференции. Преференции при БСП има Иван Иванов, който е на 22-ро място в листата. Неговият номер са зачеркнали 4904 души. Той е общински съветник. Тогава мисля, че също влезе с преференциален вод. Анелия Клисарова, която е втора, има 1906 преференция. Третият Георги Андреев има 2246 преференции. 3394 преференции събрала десетата в листата Людмила Петкова. Светлана Такева, шестият в листата, има 1686 преференции. Партия Воля, Симеон Найденов, той е под номер 6 и има 2191 преференции. ДПС, 891 преференции, има третият в листата, Мерткан Ибрямов. Светлю Витков, който беше втори в листата на коалиция Реформаторите Глас Народен, е събрал 519 преференции. При Патриотите и коалиция АБВ Движение 21 няма ясно изразени предпочитания. 9745 са недействителните бюлетини, както чухте. Интересна е ситуацията в Бургас, само с две изречения. ГЕРБ е първа политическа сила в региона на Бургас с почти 36%, БСП са втори с малко над 23%. Следват Обединени патриоти и ДПС с малко над 10%. Следващите в подредбата са ДОСТ, Воля, Реформаторски блок, Да, България и Нова република. Феноменът 15-15 от преди няколко години сработи на тези избори за три партии в Бургас. 11-ти в листата на съответна партия, също е събрала много преференции и така нататък. Преди прекъсването за кратка пауза, след което ще чуете коментарът на Стоян Пасев, който е пети в листата на ГЕРБ, и Борислав Гуцанов, който е председател на градския съвет на БСП и общински съветник, с коментар за след изборната ситуация с две изречения. Тъй като не всичко е избори, предстои пролетен празник на маската, маскарадни и сценични костюми, народната носия. Мисля, че за трета поредна година се провежда този фестивал в Варна. Спомням си неговото иницииране и първият път, в който се проведе. Това е третото точно така поредно издание на възродения Варненски карнавал, който е бил едно от най-значимите градски събития в периода след освобождението. Миналата година в инициативата се включиха над 850 участници от цялата страна. Проявата, която тази година минава по знака на титлата Варна Европейска младежка столица, ще започне на 29 април, събота от 13 часа
на площад Свети Свети Кирил и Методий. Акцентирам върху датата, тъй като предварително тези от вас, които биха желали да се включат, могат да го направят с представяне на маски и костюми от състави и индивидуални изпълнители. Около 15 часа участници и зрители ще преминат в шествие през централната част на града до входа на Морската градина, където ще има концерт и забави. Желаещите да се включат в карнавала могат да направят това до 12 април. Повече информация можете да получите от Община Варна. Повтарям, това е третото издание на пролетният фестивал и ще се състои на 29 април, събота от 13 часа. Сега прекъсване за кратка пауза. Следват коментарите. Започваме с Стоян Пасев, когато обявяваме като пети в листата на ГЕРБ на извънредните парламентарни избори в трети многомандатен избирателен район, тъй като той вече не е кандидат за народен представител, а очакваме и официалното произнасяне на Централната избирателна комисия относно мандатите, за да спазим коректността. Го обявяваме като такъв. Чуйте накратко коментара му от негова гледна точка и така част от партия ГЕРБ. Да ви помоля да коментирате резултатите от изборите и проекцията им във Варна. Ами резултатите ги знаете всички. За мен не са изненадващи резултатите, тъй като наистина ГЕРБ показа, че е работеща цялата схема, която беше изградена в предния кабинет. Схема говоря като министри, областни управители, депутати. Така че не е изненадващо за мене. Радвам се наистина, че успяхме да вкараме да повторим резултата от предния път. И имаме отново 6 депутати от трети многомандатен Варненски район. Хубавото е, че всичките, които успяхме да влезем, са работещи хора, т.е. тръгваме с летящ старт на вече изградени като личности, като всеки тежащи на място. Говорим за министър Павлова, за министър Кралев, за Павел Христов, който беше народен представител, за Нели Петрова, който беше народен представител. Тоест нямаме тайни и продължаваме просто да надграждаме това, което е започнато в предния мандат. Господин Пасев, вие сте юрист в законодателна посока. Каква искате да работите? Първо и най-важното, което трябва да направим, както знаете от предходния мандат, започна инициативата и то от мен и от господин Портник за промяна в закона за водите, за да може по такъв начин да се промени този закон, ще да се използва от общината находища на минерални източници на територията на Варна област. Това е толкова важно, жизненно важно за цялата област, за да може да удължим сезона да бъде целогодишен. Да нямаме само 2 месеца лято, ами да продължим на надграждане, той да се изгради спа центъра, подобие на Карлови Вари. Това беше най-важното и мисля, че беше грешка, че не се гласува в последните дни на предходното народно събрание. Като точка, естествено всичко е важно за и приоритетите за района. Плюса моя къс е, че бях областен управител и знам всичките наболели проблеми на територията не само на Варна област, но целия Северен район. Така че ще се боря, за мен това е най-важното, да се обединим всички и да се бориме първо за децентрализация, защото до 2018 трябва да имаме децентрализация, за да може Северен район да разполага с бюджет отделен, за да може да насочва средствата по начин, по който искаме да развиваме Северен район. И ще се боря за това. Естествено, плюс е голям, че съм юрист. Отново, като гледах колегите, които са влезли, няма много юристи в 44-то народно събрание. Така че за мен ще е плюс, че съм юрист и ще имам законодателна инициатива. Като споменахте законодателните инициативи, развитието на Североизточният регион, развитието на областта, има ли приоритетни области, в които вие искате да работите? Има, да. Най-важното е да направим по подобие на Пловдивската, работеща и нашата зона. Знаете, че те учреди такава на територията на общините Аксаково, Варна, Долослав и Девня. Говорим за икономическата зона, тъй като инвеститорите, които потенциално искат да идват тук, ние нямаме какво да предложим на тези инвеститори. По този начин, мисля, че имаме уникална локация, много по-добра от тази на Пловдив, тъй като имаме пристанище,
и би трябвало нашата зона да развием по-добре от тази Пловдив. А в Пловдив знаете, че има 2 милиарда и половина инвестиции за последните 4 години и 140 работещи предприятия, което го нямаме на нашата територия. Естествено и магистрала Хемус, ако, както ви каза господин Борисов, е приоритет до 2020, това ще отпуши, нали, в кавички целия Северен район. И коментарът на Борислав Гуцанов, председател на градския съвет на БСП. Господин Гуцанов, коментарът ви за изборните резултати и отражението му тук във Варна. Безспорно, ГЕРБ направиха един добър резултат и мога да ги поздравя за победата, която постигнаха във Варна. Разбира се, резултатът на БСП е много силен. Сравнено с 2013 година, когато ние имахме петима народни представители в 42-то народно събрание, конкретно за Варна град имаме вдигане на резултата с 4000 гласа, а с 2014 повече от два пъти. Дори с президентските избори, първият тур, който беше само преди няколко месеца, резултатът за Варна е по-висок, отколкото тогава, което говори, че ние сме на прав път като политическа партия. Това е безспорно. Но ни трябва още време и още работа, за да можем да убедим хората, че именно нашата политическа партия е тази, която може да промени страната ни към по-добро. Това е, което мога да кажа като едно генерално заключение. Резултатите наистина на БСП са добри, но има какво още да се направи. Това ни казват варненци. От предварителните резултати все още няма как да коментираме окончателни резултати. Очаквате ли при влизането и при подредбата на депутатските мандати да има изненади заради преференциите? Да, ще има изненади, поне... Това са паралелните преброявания, които ние правим вътрешно партийно. 22-ри номер, господин Иван Иванов, ще прескочи 7%-овата бариера, така че ще има пренареждане и ако се стигне до 4 мандата, което смятам, че толкова ще бъдат мандатите на БСП, в трети варненски многомандатен избирателен район, това ще бъдат Стефан Данилов, професор Анелия Клесарова, Иван Иванов и Георги Андреев. Това ще бъдат четиримата представители в 44-то народно събрание от Варна. Съвпаднаха ли посланията на кампанията с посланията на БСП в Варна, идеите за развитие на Североизточния регион, неща, за които с вас сме говорили много в годините назад? Чуха ли се тези послания и идеите, които се надграждат във времето назад? Говоря за пристанището, за общинската економика... Не смятам, че успяхме да го направим по най-добрият начин. Кампанията стана малко по-политическа, отколкото малко по-прагматична. Конкретно на БСП кампанията. Просто така тръгнаха нещата в такава посока. Имаше и сериозна лидерска битка между нашата председателка, госпожа Нинова и господин Борисов. И може би това доведе до друг път, в който тръгна кампанията. Освен това, самото присъствие на водача на листата, професор Стефан Данилов, това също предопредели до голяма степен друг начин на водене на кампания, защото той е емблема не на БСП, той е емблема на България и подхожда друг вид кампания, не толкова прагматична. Така че тези послания не успяха да достигнат до варненци, а са много добре разработени в нашите програми. Но в крайна сметка политическите послания имат пък своята не по-малка тежест. Дори в едни определени парламентарни избори не се знае кое от двете е по-доброто. Другото, което е за 4 седмици, трудно можеш да направиш така, че да стигнеш до всеки един човек. Вие правилно отбелязахте, че аз много съм говорил и за пристанището, и за общинската економика, и за това, че държавата е необходимо да се намеси повече в икономиката. Затова и програмата, която готвихме, икономическата програма, беше с повече държава в управлението. И може би трябва да се работи именно по-постоянно, като китайската капка. По-системно,
не само в този месец на кампанията, а и в периодите между две кампании, за да могат хората да разберат какви са точните идеи на БСП. Тъй като много са революционни част от тези наши предложения и аз съм убеден, че това е единственият път, който може да съживи икономиката. И за един месец това трудно може да стане достояние и да бъде разбрано от всеки един варненец и от всеки един българин. Повече време е необходимо за подобни послания, които трябва да излязат в публичното пространство и не само послания, и да бъдат реализирани в последствие в икономиката на държавата. Резултатите в областта, освен в града, някакъв коментар искате ли да направите? Изненади има ли? Не, не считам, че има изненади. Областта също са се представили добре, много добре. И факта, че отиваме над 50 хиляди, над 52 хиляди за целият регион, това е един много добър резултат. Пак казвам, когато водач на листата беше бъдещият премиер в 42-то Народно събрание, ние не постигнахме този резултат, който имаме в момента. Това е ясен показател и знак, че пътят е правилен, това, което казах и в началото на нашия разговор. Работата на групата на БСП в Общинския съвет един месец, местният парламент не заседава. Предполагам, че доста преписки са се натрупали. Вашите политики от тук нататък? Няма промяна. Ние продължаваме да бъдем опозиция в Общинският съвет и не считам, че трябва да сменяме този курс. Заедно с това нещо виждате, че никога не изпадаме в критикарство. Напротив, стремим се да показваме какво трябва според нас да се направи в развитието на общината. За жалост няма чуваемост от колегите на политическа партия ГЕРБ, но дано и тези резултати, които постигнахме на президентските избори, сега на парламентарните избори, да им покаже, че ситуацията е много различна вече в страната и много различна в града. И това, че са имали един успех през местните избори преди близо две години, не значи, че хората разсъждават по този начин, което е било тогава. И ако те действително искат града да се развива правилно, би трябвало да се съобразяват с втората политическа сила, която не им отстъпва с много. За работата на местният парламент от тук нататък те първа предстои да разказваме и, така, и за работата на комисиите към Общинския съвет, които дано по-скоро да започнат. Добре, разделяме се в този формат до следващия понеделник в 17:30.